това ще има. Готови? Айде, скачаме водата между. Браво! Скачаме водата, имаме водата и главата. Браво! Добре. Още няма. Браво! Айде, хубави високи подскоци. Високи подскоци. Айде, не разкачаш водата. Браво! Вати водата и главата. Добре. Браво, Лила. Сега като дам сигнал, Марти, пъни се заживява. Марти, пъни се заживява. Започваме да ритаме с кръченца, ръчичките в водата потопени, не искам да се отгори и правите хубави продължителни мехурчета. Готови? Почва да риташ. Айде ми слушайте да Марти. Айде, ритне, Дило, ритне, Марти. Ритне. Давай. Бързо. Ритне. Давай. Айде, върви си към мен гръбчета на стената. Гръбчетата отдрени на стената. Сега като дам сигнал, всички, които могат, правят гъбка. Те подскачате, правите гъбка, бавно и задържате колкото може по-дълго време. Готови? Гъбка, бе! Гъбка! Гъбка! Браво! Галина, задържте, браво, бе! Браво! Браво! Марти! Добре, Марти! Марти, бе! Забери кръченцата горе! Колената към гърдите, Марти! Колената към гърдите! Добре, Дило, я да видя! Браво, Дило! Браво, Марио! Васо, браво! Христо, браво! Айде, пак кръчетата на стената! Кръчетата на стената! По-бързо! Марти, айде, по-бързо кръпа на стената и се обърни към мен! Дило, върни се към мен! Сега като дам сигнал, всички правите звездичка. Искам хубава звезда да задържите колкото може по-дълго време. Готови? Звезда! Браво, Марио, айде! Браво, Николета! Браво! Браво! Браво, Марио! Дило, гледай надолу, Дило! Надолу гледай! Точно така, браво, Дило! Браво, Яне! Айде, гръбчето на стената! По-бързо гръбчета на стената! И Марина, не по-бързо, бе! Заеми положение за стрела, Марио! Положение за стрела, Астон! Айде, те чакай, кръчето къде трябва да е? Не искам ръчичките да